Сашко, Сашко! В днешният епизод ще правим едно наистина доста интересно предизвикателство в Fortnite. След всяко убийство ще теглим карта на късмета. Само че дали ще бъде на късмет, не се знае. От това да си изхвърлим всичко от инвентара, до просто нищо. Какво ще се случи и ще имаме ли късмет, предстои да разберете. Разбира се, ако желаете още предизвикателства на Fortnite, първо може да ги напишете долу в коментарите, второ да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и трето. Най-важното нещо да се абонирате за канала ми, ако сте нови. С Фокса се състезаваме кой първи ще удари своята цел, а именно моята 500 000, неговата 100 000, като вече даже го изпреварихме, така че продължавайте в същия дух. Още едно изключително важно нещо. Чудя се дали да не започна да стримвам тук в YouTube. Искате ли такова нещо? И ако да, бихте ли гледали лайфовете? Напишете ми долу в коментарите. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Аз си умрява. А, не нам. Това се заплаката. Ще те кача на оная люлката там на гледката в Търново и ще изстрелям от нея. Дето всички се снимат. Добре. Аз съм се изстрелвала вече. Ахахаха, ясно. Нищо, аз ще изстрелям хубаво. Мали! Тука. Не, тука. Обърни ме. Тука. Бака. Реши се. Млъкни, тук скачай. Ако искаш да оцелееш. Ще идвам към те. При мен са двама. Ще опитам да изнеса единия. Не мога да го оцеля. Аз нямам оръжие. Аз съм с... AR срещу две помпи. Бързо, на малко е, на малко... Хилва го, точно където умрях. Ам нямам оръжие. Как нямаш оръжие? Много добре го стресна. Мале, ако не го убиеш. Човек! Ти си най-кривото създание на света, разбираш ли? О да, правя, целият ми екран премига пак. И кия ти мигна два шамара? Защо ти мига екрана? Нямам си идея, постоянно премига на черно. Как на черно, а че е умрял? Е така, искам да скочиш от тука, да изпаднеш от вселената и да не те видя повече. Так, мисля нещо, аз ще се пожелавам ми вече. Не ти го пожелавам, кълната. Е, бахте! Искаме такъв автобус да си купиш за първа кола. Ужас. Що? Искам Ford Raptor. Ти ще си му колкото... Не знам. Хаос. Волана. Кво си миниатюрнил? Кво? Но, ма знаеш пак ти колко съм голяма. И да, виждал съм те, може би. Давай на бензиноста. Добре, къде скачаме? Не си ма виждал. Виждал съм те. Пак. Къде си ма виждал? Ми на снимки. Е. Ми ти там едвам се виждаш, какво става на живо? Рект. Ти има шанс, Има шанс доста хора да са тука, виждам. Виждам, че съм горе, имам Rocket Launcher, златен, ама как ще сляда? Един. Какво казах един? Не разбрах, какво мърдаш бе, покемон. Така. Чакай да... видя предизвикателството. И то е... Добре, нищо. Идеално. Уауи, колко интересна игра. Това ми е любимото. Аз ще ги бия с Rocket Launcher и чук. Освен ако не се самоубия и себе си. Аз това мисля, че ще се случи пък. Най-вероятно. Давай да убивам още хора. Чувам някой да чупи. Ми аз чупих до сега. А какво е? Значи си може да си бил. Ето там. Още един. Оу! Нокнат. Убит. Чакай, направи то, ще убием и тогава ще таковаме картата.
Брат, не мога оцеля от тебе. На един удар е. Давай назад. Да. Само ти кажа, имам два патрона точно. Стой. Мизерник. Страхотно. Стой. Той се е хилнал ли, бе? Да, за жалост. Карта. Да си пусна оръжие. Се тая, кое. Нямам патрони обаче. Ще мръднеш ли, бе? Добре, се тая. Чай да вляза тука. Шилт ми трябва. 3 hours later. Чакай, трябва да тегля карта. Да седя мирно за 10 секунди. Ау. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Е, там е. На един удар е. Аре бе, Сашко! Уби ли? А, ти го нокна, бе. Добре, убих го. Браво. Така, две карти. Стой малко. Ела насам. Зад камъка. Две карти. Първата, да си хвърлим всичките хилове, аз нямам хилове. И втората, да си изхвърлим всички материали, аз нямам материали. Така че, окей. Всичко е тип-топ. Охо! Я гледай какво взех. Любимото ми нещо. Така. Заменям. Мале, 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 мале. Какви оръжия само? Човек, ако това не го спечелим, не знам. Далече сме обаче от зоната. Има мотор пред нас, дай да го вземем. Качвай се на този полуработещ мотор. Малко сме шумни с него, ама... Ще скочим ли? Много тежиш, бе! Мале! Какъв съм стънтър само? Опа! Барал! Аз мисля да го правим на чет! Ще потъни! Той насам! Ам тя зоната насам. Да, знам, но там май имаше хора и затова малко страни минавам. Внимавай! Близо до мен! Близо! Мисля, че има хора. Така. Да, чух, че някъде стрелят, затова ти казах от тук да минем. Ей, така сандвичи да правим. Виж как убихме и тримата. Мале, тази игра ще бъде с много малко килове. Аз ги убих с пистолет. Пред нас някъде се стреля. На та, така. Ма не ги виждам. Ей, там има хора. Чакай, чакай. Минус 110. Внимавай. Те мери много жлето мастя. Не знам къде са. Опа. Назад, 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 върни, върни малко. А, още един отбор, върни, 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 върни. Върни, че ще стане лошо. Е, там горе има още един отбор. Върни докато можем. Давай да минеме от тук през това. Имаме хил, не бой се. Че ще станеме пак сандвичи и... Ще боли. Не ни се е падала картата да си фърдим всичките хилбе. Та машина... Броим ли я за хил? Броим я. Това ще е лошо. Нещо, което аз си... Пак стрелят. Давай, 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 давай. Ела насам има къща. О, идеално. Е, сега те ще го ядат. Чакай малко. Маняк, това не влиза, разбираш ли? Оцелил го веднъж. Аз не знам как... А, нокнаха го, айде! От нашия дясно също се стреля. Чакай, искам да го довърша. Умря тос. Давай насам. Е, там! Нок, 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 нок! В храста ли са, бе? Да, убих го, лефна. Чакай да тегля карта.
Стой! Така. Ау, най-доброто оръжие да си хвърля. Еми, е това ще хвърля, пъмпа. Още една тега. Чакай. Къде? Оцели го веднъж. А, убих го! Две карти трябва да тегля, нали? Ми, май да. Добре, чакай, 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 че стана сложно. Елара, елара Хюна. Елара Хюна и двамата. Бързо, че трябва да тегля и карти. Така, тегля бързо, две карти. 5 секунди извън бурята и да си изфърлиме всичко! Фърляй всичко и взимам от другите неща! И 5 секунди извън зоната! 1, 2, 3, 4, 5. Така. Ми аз си напълних инвентара отново. И то с доста добри неща бих казал. Излезе ли? Давай насам, ела насам. Бързо, бързо, бързо. Добре, махай се. Давай натам да отидем да се прегрупираме малко. Че съм в шок от тия битки. Нямам помпа. Еми, това беше най-гарното нещо, да ни се падне точно на края. Да. Забравих, че не ни се е падало. Ей, ела е тука, къде са дърветата, чакай. Тук е следващата зона. Добре. Стой. А ти в къщата ли? Да, има Big Shield. Ще го пивам. Идвам. Ама не, не, по-добре където е зоната, има и дроп. Да, да вземем дропа освен. Той там е зона. Къде? Къде ти си? Е, нищо, дай, дай, дай на дропа да отидем. Добре. Да го вземем. Мога да има базука. Останахме малко хора. Ох, помислих, че някой идва бе човек, изкарам я къла. Помпа! Това не е помпа. Ето, а, помпа е! Дропа не е паднал. Добре, добре, добре. Дай да го свалим набързо. Чай, че ще се хилвам. Добре, хилвай. Мале, той падна. А, добре, тука е. Имаме време. А, какво беше това? А, какво има? Страхотно, друга пара. Охо! Мине, аз предпочитам тая. Добре, я вземам. Къде са хората? Няма, няма. Не говори глупости. Чакай, чакай, чакай. Ще се превържа на Макс. Стой. Пази му от прасето, ще те боцне. А той е твой, бе. Няма, бе, той е мой. Опа. Аз без да исках да приседа върху него. О, хора, виждам ги. Чакай, чакай, къде маркири? Ей там. Учеткам сградата. Минус 30. Минус 30. 55. А, зоната е отвратителна. Стой тука, стой тука, стой тука, стой зад камъка. Добре, добре, стой, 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 стой зад камъка. Що? То прасето ма паза, човек. Минус 40, без да искам го оцелих. Минус 30. То са стъс базука, добре ли? Не беше далеч. Проблемът е, че сме още... Още... Три отбора има срещу нас. Стой! Преместиха. Там зад камъка са. Давай към къщата, давай към къщата ние. Само нямай да няма някой отстрани или зад нея. Оп, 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 оп. Има. Минус 100. Абе, Сашко! Зад нас са. Ти що не каза, бе? Хил! Тук малко от напрежението забравих да тегля карта, така че извинявам се, упси. Ела тука, ела, ще пусна. Ето ти, ето. Давай, давай, пускай каквото, аз съм на Макс. А хората се там на планината. Чакай, чакай.
Единя го убих почти. Единя съм го убил почти, внимавай. Добре. Още ли са там? Да, бяха горе. Чакай, че аз изгубих ориентация. Къде беше тази планина, бе? Медкитна. Чакай, аз ще взема сплашките. Опа! Излязох, мале, тази зона как би е боли. Аз ако изляза от зона... Сашко, чакай! Стой! Бързо! А ти е хилна ли, бе? Добре. Аз съм фул, бе. Не! В средата на мапа! Там да ходим или те са? Там са, биги! Нок един! Карта, няма време да отварям сега! Давай да ги убиеме, там са затова! И читам крива. Чакай, ще отварям. Карта? Да се бием със следващия човек, който видим. Ами, правим го! Бачи картата. Да. Ела! Вдигнаха се. О, той е сам! Не е сам. А, защо гираш нок? Убит! Убил го! Другите са тука при мене! Сашко, пребаме! Защо отиде? Рипси! Мамка му! Не трябваше да отиваш! Защо? Ами защо отвикам, че ще убиш единия, аз другия и... Еми направих го, аз ти казах, че е нокът, ама не тръгнах! Нищо, второ място пак е добре. Бе, не е добре, ама е... Чуче добре. Е, това ние трябваше да направим накрая. Сашко! Ох, ами... Накрая по-скоро и двамата бяхме виновни. Видях, че тя се беше върнала на време, аз и мислех, че не е така. Тъй, че... Да връщам си обвиненията към нея. Все пак играта беше интересна и забавна. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още Fortnite предизвикателства, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!